Трябва ли бременните жени да се вакцинират срещу COVID-19 и кога? Препоръката на новосформирания експертен съвет към здравния министър е бременните да се имунизират само ако ползата от ваксината превишава риска. Къде е по света вакцинацията е позволена? Отговорът след малко. И още в По света и у нас. От 1 април започва поетапно облекчаване на мерките срещу COVID-19, въпреки сериозната епидемична обстановка. Да, натиска в момента е по-голям, но да, възможността на системата да го поеме е още по-голяма от натиска. Собственици на заведения и търговците в молове отново недоволни. Датите на пролетната ваканция остават без промяна. Така на 1-2 април учениците ще са в час онлайн и би трябвало да се върнат в училище по схема от 12 април. Изтича срокът за подаване на заявления за разсрочване на кредити. Ще удължи ли Европейската централна банка кредитната ваканция, въведена заради пандемията? 140 кораба ще преминат до края на деня през Суетския канал. Още 400 чакат в задръстване. Последиците по пристанищата ще продължат с месеци. Вие сте с централните новини по света и у нас. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. Във вторник, 30 март. Здравейте, аз съм Даниил Михайлов. Антиковид мерките у нас ще се разхлабват постепенно. Аргументът на здравните власти. В страната ни има лек спад на пациентите, приети в болница. А според главния държавен здравен инспектор, доцент Ангел Кунчев, заболеваемостта е стигнала до плато. Какво е новото? От четвъртък отварят заведенията за хранене и развлечение в откритите им площи с позволено работно време от 6 до 23 часа. Кина, театри, музеи, библиотеки, галерии и циркови представления ще приемат 30% от публиката си. Същото условие важи и за занятията от танцовото, творческото и музикалното изкуство. Фитнесите, спортните зали и плувните комплекси също ще работят при 30% капацитет. От понеделник, 5 април, отварят яслите и детските градини. След края на пролетната ваканция, от 12 април, учениците се връщат в класните стаи по изготвен график от Образователното министерство. Облекчаването на мерките обаче няма да важи за моловете. До 12 април на магазините с площ над 300 квадратни метра, предлагащи нехранителни стоки, се разрешава работа с клиенти само на откритите площи към търговския обект. Нощните заведения пък остават затворени до края на април. Плахият оптимизъм на властите обаче не се споделя от собствениците на заведения. Те предпочитат компенсация пред частично отваряне. Карина Караниотова включваме с подробностите. Кари, добър вечер. Какви са аргументите на здравните власти от една страна и каква беше реакцията на бизнеса от друга? Здравейте! Въпреки, че броят на заболелите в България и днес е някъде около 4500, разхлабването на мерките по етапното е възможно на базата на резултатите от вакцинациите и вече преболедувалите, обясниха днес управляващите. Както вече стана ясно, обектите ще отварят първо с 30% заетост, после с 50% заетост, а после ще се разхлабват и още мерки, обеща днес премиерът Борисов. Отваряйки само части от обектите в ресторантите, обаче те остават без компенсации и затова бизнесът е недоволен от това решение. Все още не е лято и времето ще е лошо, а клиентите трябва да седят навън. Оплакват се от бранша. Така според тях ще оцеляват само тези, които имат покрити летни градини и затова те намират това решение за дискриминационно. Недоволни и дискриминирани се чувстват и собствениците на магазини в молове, защото те още не могат да работят, а компенсациите не се изплащат веднага и затова те не могат да покриват разходите си. Вижте и подробностите. На фона на големия брой заразени с COVID-19, здравните власти все пак са обнадеждени. На национално ниво броят на хоспитализираните леко започва да намалява. Това, което наблюдавахме преди, са закъснели линейки с необслужени пациенти. Не се случва, болниците се справят.
Да, натиска в момента е по-голям, но да, възможността на системата да го поеме е още по-голяма от натиска. Според премиера, днешните решения са оптималния вариант между прилагането на мерки и запазването на психическото здраве на хората. И затова ние като ластик отваряме, затваряме на по 10-15 дена, дето се вика в момента, в който хората се умрат, пак отваряме и съм убеден вече с тези над 700 хиляди ваксини, но аз съм оптимист, че ще минем 1 000 000. Според прогнозите, до средата на годината можем да излезем от пандемията. Разчитам много на личните лекари, на всички наши медицински специалисти, максимално бързо, по 10-15 хиляди на ден ваксини да се поставят. Това означава към 1,5 милиона българи да са или вакцинирани, или с антитела минали, нали, през заразата, което дава възможност и за оптимизъм, че май-юни вече ще излизаме от пандемията. Разхлабването на мерките не зарадва всички. От Сдружението на заведенията не са съгласни да работят само тези, които имат летни градини и маси на открито. Предлагат 3 други варианта за започване на работа. Първият е отварянето на външните части да е пожелателно. Вторият е всички ресторанти да отворят от 1 април, а нощните заведения от 15, а третият вариант е отварянето на външните части да се случи, но да продължи и компенсирането на бизнеса, защото капацитетът на работа е твърде малък. Обектите, които са членове на нашето сдружение, нямат такива градини. Много от тях имат градини, но те не са покрити. И когато си направиш сметката, че ти започваш да работиш с едни много ограничения, първо на капацитета, второ на работното време, плащаш абсолютно всички консумативи, всички разходи, а в същото време зависиш от това какво е времето. Недоволни от новите мерки са и търговците в моловете. Валя има няколко магазина в търговски центрове. Смята, че несигурността се отразява пагубно на бизнеса и предстоят масови фалити, ако не им се предостави възможност да работят. Това, което ме изумява, е как правителството взима тези решения и как преценява, че един бизнес е по-малко опасен от друг. Например, мен ми е интересно как големите вериги за хранителни стоки, как те са по-малко опасни, отколкото един търговски център. От 1 до 12 април на магазините с площ над 300 квадратни метра, предлагащи нехранителни стоки, се разрешава да работят с клиенти само на откритите площи към търговските обекти. А какво предстои за учениците? Датите на пролетната ваканция остават без промяна. Това съобщиха от Просветното министерство. Това означава, че 1 и 2 април няма да са част от ваканцията, а в тези дни учениците ще учат онлайн. Пролетната ваканция за учениците от 1 до 11 клас остава от 3 до 11 април, а само за учениците от 12 клас е от 8 до 11 април. Уточнението идва след като се появиха предложения на кметове и синдикалисти 1 и 2 април да се включат в пролетната ваканция. Срокът, в който банките трябва да разгледат исканията за разсрочване на кредитите в рамките на така наречената кредитна ваканция, изтича утре. Към момента не се очаква Европейската централна банка да позволи ново удължаване на мярката, въведена заради пандемията от COVID-19. Какъв е ефектът от нея за домакинствата и бизнеса у нас, ще ни каже Гергана Гайдарова. Здравей, Гери! Добър вечер. Трябва в началото да кажем, че точно преди една година Европейската централна банка реши да даде възможност на националните банки в рамките на Европейския съюз да дадат такава така наречената кредитна ваканция за хората. Резултатите до момента в цифри към края на януари тази година са подадени и одобрени заявления от страна на фирмите, както можете да видите, и за разсрочване на кредити в размер на 8,3 милиарда лева. Те са разделени между фирми и частни лица. Но всъщност какъв е реалният ефект от тази мярка, която не се очаква да може да бъде увеличена, вижте в следващия репортаж. Димитър Панев посреща пандемията с потребителски кредит с месечна вноска от 300 лева. През март миналата година без колебание решава да се възползва от възможността да спре да плаща на банката си за 6 месеца. Всъщност основният ми мотив да се възползвам по-скоро беше страхът, а не някакви сериозни опасения, че мога да остана 6 месеца без доходи. Като разбира се, можех да продължа да го разсрочвам още една година, но се отказах, защото фактически ако ми остават 8 години и половина през март, ми остават 8 години и половина и през септември.
Така, кредитната ваканция води до удължаване на времето, в което ще изплаща кредита си, което на практика също му струва пари. Всъщност, ако не удължа срока на кредита, ако не бях удължил с половин година, говорим за последен падеж, аз трябваше да платя и лихвата и главницата за тия 6 месеца. С удължаването на 8 години и половина отново, аз платих само лихвата. Според Българската стопанска камара, мораториумът върху плащането на кредити е най-ефективната мярка за бизнеса, прилагана по време на пандемията. Бизнеса работи с търговските банки от години. Това е основен инструмент за финансиране на предприемачите. Те се познават, имат си доверие в голяма степен и това е, може би, най-лесният начин да се запази част от финансовия ресурс, който е така необходим в момент на криза в българските предприятия. Не се очакват сериозни сътресения след отпадането на мораториума по кредитите, смята икономиста Калоян Стайков. Голяма част икономиката вече се възстановява от шока, който изпита през миналата пролет, така че този ефект не би трябвало да кой знае колко сериозен, а и в крайна сметка това беше идеята, мярката да е временна, докато трябва самите последствия от неочакваната шокова ситуация от миналата пролет. Сега за други сектори, като например тези, които все още са затворени, евентуално тези, които ще попаднат при евентуални бъдещи мерки за социално-икономическо ограничение, те могат да изпитат наистина сериозни проблеми. А след края на така наречената банкова ваканция и от Асоциацията на банките у нас съветват при невъзможност да плащаме вноските си да се обърнем към кредитния си консултант. На фона на разхлабването на мерките цяла България остава червена. Това показват данните за заболеваемостта на Националния център по заразни и паразитни болести. Две области надхвърлиха психологическата бариера от 1000 заразени на 100 000 души. Това са София град и Силистра. Кюстендил е единствената област, в която заболеваемостта е намаляла. Във всички други области има ръст на заразените спрямо миналата седмица. Област Видин, например, която миналата седмица беше сред малкото с под 250 заболели на 100 000, вече е с 308 на 100 000. Бременните жени да се имунизират срещу коронавирус само ако ползата от ваксината превишава риск. Това препоръчват от новосформирания експертен съвет към здравния министър. Така на практика се дава зелена светлина за вакцинация само на бремени с придружаващи заболявания, които крият риск от тежко протичане на COVID-19. Още от Алеша Шаламанов. Европейската агенция по лекарствата не препоръчва имунизация срещу коронавирус на бременни. България се съобразява с позицията на регулатора. Нормално е да бъдем предпазливи. Никой не прави поручване и проследяване с бременни жени. Прекалено е рисково. Израел и Съединените американски щати са сред държавите, в които вакцинацията на бременни е разрешена. Този опит, който е от света, показва, че не е опасно. Но вакцината не е панацея, както всичките лекарства. Затова медиците трябва да преценят дали бременната може да се имунизира и коя ваксина е най-подходяща за нея. Експертите у нас смекчиха позицията и препоръчват да се имунизират бременни от рисковите групи. Изрично трябва да бъде желанието заявено най-напред от пациентката и лекаря след това да прецени ползите от вредите, кое е в повече, кое е в по-малко. В света София имат само една бременна с коронавирус в неосложнено състояние. Имунитета на една бременна жена е доста по-нисък, отколкото на останалите дами. Сега има повече бременни и повече родилки се заразяват, просто защото тази вълна, която е в момента в страната, е много по-силна. Виктория Руменова от Симитлийското село Крупник следила бременността си в София. Заради многото заразени, вече посещава лекар в Благоевград. Да избягвам контактите с хора, защото не всеки знае, че може да е носител на COVID-19. Колкото повече вземем мерки относно самите нас и нашето здраве, толкова по-добре за нас и по-спокойни ще бъдем. Виктория е решила да роди в Благоевградската болница, защото е най-близо. Оттам казват, че от началото на март са лекували около 10 бременни жени с COVID от цялата област. В COVID-зоната на столичната болница Майчин дом са настанени 6 жени. През ден, през два става раждане на бременна и COVID. До този момент инцидент с бременна в Майчин дом не сме имали. Медиците съветват при първи симптоми бременните да търсят лекарска помощ, за да не се стига до осложнения. Ваксината на компанията AstraZeneca и Оксфордския университет срещу COVID-19 вече ще се казва ВАКС-ЗЕВРИЯ. Това става ясно от съобщение на Европейската агенция по лекарствата.
Шведските здравни власти уточняват, че промяната на името няма да доведе до промяна на състава, но специалистите по ваксини трябва да са запознати с нея, тъй като етикетите ще са различни. А след нови случаи на тромбози, здравните власти в германската провинция Берлин решиха да не се използва ваксината на AstraZeneca при хора под 60 години. Мярката е временна и идва след подобно решение в Канада, заради опасения, че в редки случаи след поставяне на препарата може да се образуват тромби. Австрия пък води преговори за закупуване на 1 милион дози от руската ваксина Спутник V. В третата вълна на пандемията Италия въведе задължителна 5-дневна карантина за пристигащи от страни от Европейския съюз. На петия ден трябва да се направи PCR-тест. Германия също затяга мерките и вече изисква от всички пристигащи по въздух, независимо от къде, да представят отрицателен PCR-тест. Другите теми в емисията – рекордно количество контрабандни цигари е задържано на пристанището в Бургас. Подробностите ще ни разкаже Давид Сукнаров. Добър вечер! Къде е била скрита нелегалната стока? Добър вечер! Рекордното количество контрабандни цигари е било умело скрито между ролки от кухненска хартия. Именно това е било декларирано, че ще се превозва в ремаркетата. Стоката е тръгнала от Грузия, като е трябвало да мине у нас транзитно. Все още по случая няма задържани. Разследват се общо три фирми, сред тях и българско дружество, което е отговаряло за транзита. Но как се е стигнало до разкриването на това огромно количество контрабанда, вижте. С ферибот от Грузия на Бургаското пристанище в неделя пристигат 35 ремаркета. Декларираната стока е ролки домакинска хартия. Няколко от ремаркетата са били селектирани за проверка на скенер. Митническите служители установили, че в едно от тях има места с различна плътност. При физическата проверка се установява папа, както виждате. Декларираната стока хартиени ролки се намира в най-задната част и покрива съвсем малка част от товарното помещение. Цялата останала част е заета от цигари, които са около 13 милиона къса. Това е най-голямото количество задържани цигари, недекларирани, от началото на годината на граница на Република България. Открити са над 650 000 кутии с цигари на стойност 5 милиона лева. Цигарите, които са изпратени от Грузия, са непознати за българския пазар. Стоката е предназначена за Унгария, като е преминавала транзит през границата на нашата страна, така е оформена и документацията. Предстои назначаването на експертиза, която да установи дали са фабрично произведени заводски или не. Образувано е досъдебно производство за контрабанда в големи размери. Към момента няма задържани. Изяснява се по какъв начин са съпричастни фирмите изпращач и получател и дали българското дружество, отговарящо за транзита, има общо с контрабандата. Прокуратурата в Сандански е започнала досъдебно производство за отправени заплахи за убийство към Кристина Дунчева от мъжа, с когото е живяла на съпружески начала. Кристина е обвинена за жестокото убийство на двете й деца в края на миналата година. Кристина Дунчева от близо 2 месеца е настанена в психиатрична клиника в Ловеч. Там на 8 април тя трябва да даде показания във връзка с жалбата и срещу бащата на децата Георги Трайков, подадена месец преди жестокото убийство на малките Ивон и Васил. Кристина е написала писмено за тези заплахи още на 5 октомври. Писмено е написала, че той казал, че ще отреже главата. Образувано т.е. досъдебно производство срещу Георги, по което вече трябва да се събират съответните доказателства и разпита първия ще бъде извършен в Ловеч в присъствието на адвокат, но пред съдия. В началото на годината Кристина спечели дело за домашно насилие срещу бащата на убитите деца Георги Трайков. Днес пред окръжния съд в Благоевград той обжалва решението, което му забрани да доближава Кристина за срок от една година. Молят за неговата абсолютна отмяна. Твърдят, че не Дунчева е обект на домашно насилие, а всъщност упражнено такова било спрямо най-вече Георги Трайков и не било правилно съда анализирал събраните в първата инстанция доказателства. Георги Трайков за първи път днес се появи в съдебна зала. След края на заседанието обаче той отказа да говори пред журналисти.
Авиокатастрофата, при която загина най-богатият човек в Чехия Петър Келнер, ще се разследва от Националния борд за транспортна безопасност в Съединените щати. Ще се проверяват всички възможни хипотези. Погребението на Келнер ще бъде в тесен семейен кръг от инвестиционната компания PPF, която бизнесменът оглавяваше. Помолиха медиите да уважат личното пространство на близките му. Още за авиоинцидента и кой ще наследи бизнес империята на Келнер, разказва Теодора Гатева. Изправността на хеликоптера, метеорологичните условия, действията на пилота. Експертите от Американски национален борд за транспортна безопасност ще проверяват всички обстоятелства. Събирането на останките от машината в момента е най-важната част от процеса. Заради изключително пресечения терен и тежките метеорологични условия, не е ясно кога това ще бъде възможно. Очакванията са съвсем скоро следите да бъдат покрити с сняг. Според първоначалните данни, хеликоптерът се е разбил на около 4,5 метра под билото, след което е падал близо 270 метра надолу преди да спре. Предполага се, че машината е имала вид записващо устройство на борда, което ще улесни разследването. Нашата задача не е да научим какво се е случило, а защо, за да не се повтори. Експерти не изключиха сред причините да е така нареченото завихрене. През този сезон температурната разлика между слънчевата и сенчестата част на планински склон може да бъде много голяма на малко разстояние. Така се получават въздушни потоци, които могат да вдигнат хеликоптера, в който Келнер и спътниците му са пътували. Представител на борда по сигурността заяви, че ще разговарят с оцелелия при катастрофата Давид Хорват, десетократен шампион на Чехия по сноуборд. Другият голям въпрос е кой ще наследи инвестиционната група PPF, която оперира в 25 държави в цял свят. Петър Келнер притежава 98,93% от корпорацията. Останалите по-малко от 2% са разпределени между Владислав Бартоничек и Жан-Паскал Дювюар. За момента управлението поема Бартоничек. Другата хипотеза е, че освен ако не е оказано нещо различно в завещание, бизнесът на Келнер трябва да се раздели на 5 равни части. Те се полагат на съпругата му и на 4-те им деца. Смъртта на 56-годишният Келнер идва в труден момент за компанията, силно засегната от коронакризата. Келнер се смята за човек с голямо влияние в Чехия, в бизнеса, политиката, медиите. Сътресения ще има, но те бързо ще бъдат овладени, коментират запознати. Управата на Суетския канал очаква до края на днешния ден да преминат 140 кораба след деблокирането на най-краткия морски път между Европа и Азия. Той беше отворен след сложна операция по освобождаването на заседнал контейнеровоз. Очакванията са струпването на 400 кораба вследствие на аварията да бъде преодоляно в рамките на 3-4 дни. Но последиците по пристанищата ще продължат с месеци. През нощта през освободения Суетски канал са преминали 113 кораба. Ключовият морски път се ползва от около 15 на 100 от световното корабоплаване. По време на кризата Египет губеше по 15 милиона долара на ден. Страната иска да отправи ясно послание към света, че каналът отново работи нормално, заяви президентът Абдел Фатах Ал-Сиси от Исмаилия. Не сме очаквали нещо подобно, но съдбата си знае работата. Случилото се доказа и потвърди значението на канала, който съществува от 160 години. Освободеният контейнеровоз се инспектира в езеро по канала. Управата изтъкна, че за първи път такъв кораб се деблокира без разтоварване. Няма механични повреди или изтичане на гориво. Сигурността на контейнерите и стоките на борда е гарантирана. Обмисля се разширяване на техническите възможности на канала. Вместо влекачи с мощност да теглят 150 тона, ще вземем с капацитет 250-300 тона. Докарваме и два нови ескаватора. Те ще бъдат най-големите в района. Натрупахме опит и се получихме от него. Контейнеровозът Ever Given заседна на 23 март. След снощната развръзка цените на петрола паднаха с 1%. Собствениците на кораби и товари обаче са изправени пред допълнителни разходи поради липса на застраховки за случая. Нарушени бяха съмдителните вериги. Много превозвачи претърпяха и загуби заради пренасочването на кораби през нос Добра надежда. У нас бракониери убиха зубър край Разград. Сред тях е дългогодишен служител на ловното стопанство Воден, където се отглеждат защитените животни, известни още като европейски бизон. За престъплението са задържани трима души. При редовен обход на землището в село Черковна, горските служители открили останки от зубър. Ветеринарен лекар установил, че са на женски бизон. Изключително вандалски акт е цялото това нещо. Кучетата са го наобиколили. Замръзнало е на място и хладнокръвно, по един примитивен и жесток начин, служителят на стопанството го убива с копие. Сцената е била нещо като тая, която е обрисувана в пещерата Магур. Дървен здрав
прът, предполагаме от здраво дърво от грян, с пригодено накрая острие, оформено като камък. До преди няколко дни екземплярите от най-едрия европейски бозайник у нас са 63-56, от които в ловното стопанство Воден. След вандалския браконьерски акт обаче те са с един по-малко. За броени часове полицаите от Разград стигат до извършителите. Това са трима мъже от съседното село Дянково. Единият се грижал за животните в ловното стопанство. Колегите му са изненадани от постъпката му. Ще задействаме най-тежкото наказание по кодекса, именно дисциплинарното уволнение. Така че човека, освен всичките присъди, с които ще излезе от този случай, ще остане и без работа. Другите двама мъже са с богато криминално досие, осъждани са за увреждания, кражби и незаконна сеч. След обиска в домовете на заподозрените са прибрани 15 кучета, обучени за браконьерски лов. От прокуратурата в Разград коментираха, че са необходими законови промени, защото предвиденото максимално наказание за подобни престъпления е 2 до 3 години затвор и глоба до 10 000 лева. Невероятно, но факт. Успехът на студентите за 2020 в условия на пандемия и онлайн обучение се увеличил с около 30 стопни. Това отбелязват от Националното представителство на студентските съвети у нас. Най-големи затруднения с онлайн обучението имат студентите в университетите с практически упражнения. Въпреки това обаче са разработили добри механизми и резултатите са повече от задоволителни. Репортаж на Цанка Николова. Като преподавател започнах първо с черната дъска и табешира. След това трябваше да мина на бялата дъска и маркера, а сега вижте, ето мога да ползвам и такива средства. Новата реалност – да учиш химия през екрана. Не е невъзможно, но че е далеч по-трудно, спор няма. Една наука, която изисква минимум 50% лабораторна практическа работа, да я превърнем в нещо, което се прожектира на екрана. Трябваше да мобилизираме цялия си творчески потенциал. Лекциите на студентите от Химико-технологичния и Металургичен университет вече не са в залите, а във виртуалното пространство. За мен беше много стресиращо липсата на живия контакт. Да, аз ги виждам на камерата, чувам ги, но не мога да усетя пламъка, да видя пламъка в погледа, нито да усетя как те реагират на това, което казвам. И най-голямата беда и болка за студентите е тяхното, така да се каже, онлайн упражнение практическо, което е заснето само като клипче и като филмче и със схема, а те реално не са пипвали стъклария и практически много малко са присъствали в лабораториите. Тук по-долу ще видите спектралната характеристика на етилбромида в ЯМР. Виждате един триплет, който ви е за, и за метиловата група, и един квартет, който ви е за CH2 групата. Защо имаме в единия случай триплет, а в другия случай квартет с водородния ЯМР? Упражненията... Просто те не се състоят, гледаме клипчета, обясняват ни, нали? Друго е да сме в самата лаборатория, да ни покажат нагледно и да направим някакво съединение, реакция, упражнение като цяло. Оказва се обаче, че успехът на учениците по време на онлайн обучението се е повишил въпреки трудностите. Успехът за студенти през 2020 се е повишил с близо 30 стотни. В момента за 2020 говорим за 5,70 близо успех, а пък през 2019 е бил 5,40. Това, което искам да кажа, че именно в онлайн среда успехът се е вдигнал. А днес в празната зала преподавателите си пожелават само едно. Да я видя пълна със студенти, да шумят тук, да мога да вляза и да кажа: колеги, запазете тишина, лекцията започна. А Европейската космическа агенция набира нови астронавти. Документи се приемат от утре. Право да кандидатстват имат граждани от 22 страни членки и 2 асоциирани държави. България не е сред тях. Подобен конкурс се обявява за четвърти път от 1978. При последния конкурс през 2008 бяха назначени 6 успешни кандидати. Подборът ще продължи тази и следващата година. Изисква се магистърска степен по природни и компютърни науки с 3 години стаж по специалността, както и сертификат за пилотски умения. Приемат се и кандидати за пилотен проект за астронавти с физически надъзи. Българската представителка на Евровизия Виктория Георгиева ще пее под номер 13 във втория полуфинал на Евровизия, който ще е на 20 май.
Конкурсът Евровизия, припомняме ви, ще се проведе в Ротердам на 18, 20 и 22 май. Българските зрители ще могат да гледат шоуто пряко по БНТ1 от 22 часа. Сега останете с предаването Гласовете на България с Нора Арсова. Още новини четете в сайта ни bntnews.bg и в мобилното ни приложение. Хубава вечер от нас! Довиждане!